Вой. Коста. Усещаме. Бах ти чашка. Коста хора, аз съм Дио, тук сме на калата. И в момента играем Гарес мод и гоним една чашка. Тук. Къде? Те при мене. Целих го. Ето го. Бах чопната чашка. Убихме ли я? Уоу. Тук 10 чека гоним някакви. Да, и пак не успяхме да видим. От ми се кърве. Да, като цели жигаше най-там ти взимаха то. Нищо. Проверяй ги се направо. Ако не можеш да ги буташ или да ги взимаш, значи са... Тук да ги вземам. С ето ли? Да. Аз сега не мога да ги вземам, смисъл масти и тия глупости. Те са тежки предмети, не можеш. Смисъл, много стъм. Смисъл, това примерно сега тук не мога да го вземам. Чакай. Чашката не мога да я дръпна сето и така. Да, те са... Те някои предмети не могат да се бъдат. Малко искаш да ги да видиш, просто не си сигурен. Воу. Те тук моя сестра Джакс, то са играли League of Legends. Хубава, това къде ти хареса? Отвън съм влизал пак в... Къде беше чашката? Ето, това ти ли става? Не знам. Не, стени си. Ето ма. Чакай, това ти ли си? Ето ма. Аре дай. Съм нататък. Уоу, също е някакъв маняк. Знам едно място, ела. Къде? Ху. По кой стреля този? Не знам, явно в домето. Тук винаги се крие. Почти винаги тук отзада. С Shift се качваш? Не, с Control Shift, Control Space. Да. Чакай, тук имам чувство. Гриш. Няма никой. Ела, аз качам тук. Трябва да скочим и там. Какъвто е долу. Може да го скочим. Битме. Аз се качих. Ние бим. Хубаво. И да. Къде си? Аз съм една кофа в средата. Видяхте, виж, аз съм за теб. Аз кога се превърна? Какво ти искаш? Къде има чашка, искам чашка. Аз станах телефон. Чашка ли си? Да, чашка съм. Да. Аз качвам в момента. Да, ти си, елата някак скрим. Има... Къде се скрим? Не знам, това ти ли си крим? Не съм, в момента бях. И аз съм за теб. Още ти са две чешки. Аз съм... Ти чашка си. Ето ме, аз качвам, аз съм синята чашка. Ела, аз ева след мене. Ту съм тука! Бай, той е на двамата, само ти. Не, съм сама, слушайте му. Не е смисъл от сега, да. Не, вие сте 7 човека. Подминава! Бай, как се скажа? Чуеш ли в момента? Ту са тука. В това ще го мутна. Ти отмили си тука? Не, в смисъл... Конгер. Майко, въобще не съм видели, брат, виж, не съм. То съм видял, бягай! Гони ли ма? Да, гони! Схопай, ще бягай. Доктора ми вика, не бе! Бах ти му вика. Бягай! Обика ма. Не. Виж другата чашка, къде се е скрил някъде от мъка в някакъв кашон. Видя ли? Да, в нашата база, в другата база. На едно хъпа. Не едно хъпа ли? Ти смисъл, колко голям предмет, повече хъпа, колкото по-малък, по-малко. Уоу. Чешката е едно. Ето това е CS мапа на офиса, нали? Да. Той се казва CS офиса. Да. И... Да, хора, ако ви харесва, в смисъл игричката, ще снимам, ако искате поредица на нея. Ако ви харесва да е. Ето от печага тук ме е гифна. Ти снимаш ли по е? Да, ма сега. Хубаво. Сега в момента не снимам. Канала може да бъде сложен в описанието. Тъй че хора, абонирайте се за него и така. Аре, 50 секунди остават. 40. Не хубаво.
О, аре бързо, че майка май. Пусна ли клипа? Да, бързо. Къде? Не знам, тръгнахме по стълбите нагоре. Пусна ли. Тук нашите пичове стрелят по някой. То сега ще умре. Гледай са в ръбчетата, че там не мисля. Търся някой. Никой не ме... И аз имам имам. Някой крещи. Някакъв от нашите се разхожда с барака на главата. Аз барака с шапка. Да. Какво си ги взимаш на него? Теле. Те няма ли амусно да има? Те с колко говорят толкова зе? Я ги знам. I know where you, някакви такива. О. Добре бе, къде са всичките бе? Я ги знам. И аз никой не мога да намеря. О, гона чашка! Гона чашка! Не чашка, някой шише. Видяхте, идвам. Да, аз тук също иде Викито. Който е тази тъпата чашка? Изгубиха. Там вътре си, вътре. Къде? От тук навътре видях, че тя. Някъде от тук мина. Айде, много целя една тъпа чашка. Видях я, гоня. Къде? Не знам. Ето я! Убия! Пред мен е така бом! Викарва е. Да, ти си с автоматичката, аз си десен пълен, виж какво става. Воу! Мамо е само един път. Викам, Вики, еба да играш ти, бе. Не е хубаво. Той има ли? Да. Чакай, аз си просто бах. О, тук е някой може да има. Отдолу по това. Аре, трябва да меря някаква чашка или котия там. Къде бях? Чашка, не мога да става чашка. Аз имам... чашка. Аз ставам чашка. Не искам стол, искам чашка, бе. Къде си тук? Как да махна с стола? Един стол ли си? Чашка съм. Ето ме, аз. Бяла чаша съм. Аз съм в синя. Аре бе, след мене. Ая. Ще се мине някъде, скашираме се. Така. Да. Аз отзад. Как ти отзад? Аре, бах ти глично. Да. Ева. Етка те, етка. Аз исках там. Къде? Виж ма, скачам. Не те виждам. За чекафването, виж, но сега подскачам. И аз идвам така. Фана, бе! Той тебе те видя и стреля и да. Омага, виж нашия краст. Я, къде? Виж Евелина. Някакъв стол гонят. Виж Евелина, брат. Виж само къде се... Хъски, Виктор... Кой? Евелина. Тя се рознах разли. Не, смисъл, тя чашката е в снега. Я. Тя е глишнала. Не е гличното, може да влезеш. Да. Те няма да намерят никога. За кого накараха са махния? Не знам, как се иска. Да, гледай къде се кашира. Я. Аз тук не бих не го да намеря. Няма да намерят. Виж хъски, човек. Това бахи оригиналното място. И ти беше така, помниш ли? Къде? Хъски, виж. Къде се скруто е? Вижи. Да. Къде беше и ти? Там помниш ли? Дед беше... Да. Ето го съм мърда. Стана стол. Сега ще го убият. Стан клавиатура да фу. Вика, don't kill bitch! Познай си звук. Да. Ясно. Те са някакви маняци, човек. То са много як. Знаеш кой е синема? Но, не. Това е такова, то са няколко рума, един мапа и ти влезеш там в някой рум и всеки гласува за едно видео, всеки избира едно видео от YouTube и
който събере най-много палеца, нали? Който е най-много съгласен за видеото и го пускат. Така го пускат. В смисъл са, например, 5 човека в една зала и те избират един клип и всеки има право да гласува за всеки. Хубаво се едно качваме клип и те го гледат, ли? Не точно. Всеки си избира едно клипче готово вече в YouTube. И това. И как кажа, и са 5 човека. Всеки има право да гласува 5 пъти. Един път за себе си и за останалите по един път. И може да гласува с плюс-минус. Който събере най-много плюса, пускат клипа. Ясно. И след 2... Много ясно. Първо въпрос. Те се победиха. Не, ние бихме, ние сме по-правилни. Да. Хуме също не ме пуска. Пусна ме. Има 20 секунди. И почваме. И... Аре, почваме. Къде си? Изкачвам. Ясно. Ето там това си. Аре, дай. Татка. Байки смешно скинува, че си някакъв робот. Как си скинчето? Не можеш. Аз робот ли съм? Нещо подобно на робот. Ти си някакъв с лампа на главата. Лампа? Нищо такова. О! Това е шкафче. Яма снимай се в път. Снимахта. Чакай, аз трябва да видиш по-скъс. Чакай. Това не е. Не, искам да го надуча. Воу. Така се прави. О, така. Хубава човек. Да, Викито стана. Застани пред мен. Чакай, ако преди нямаше ли един стол, бе? Не, това е естествено. Ето го втория стол. Това е шкафче, мисля, че... Те с човек ни спраха, са псуват, значи. Шадо! Не мукна! О, гола някакъв! Убих го! Да. Вика дома е дайет. О, садер. О, тук видях нещо. Гоен, да, видяхте го стрелят. Десния бутон. Тук внимавай, тук е чашката. Тук обикновено има една чашка. Не, да си изтиска. Някой ще надупчих. Взима ти хелт, на колко хелт? На 5. Да не ме нещо друго. Чакай сега така. Обикновено отдолу по тия има нещо. Саксите. Обърнах, иначе има някой. Тук обикновено има някой, я го гледам. Не, чисто е. Шалдъп! Ето го, тук има, това, мишката някой. Видях някой червено име тук. Ако е червено име, значи... Ето го, щит отзаре. О, браво. ГГ. Про. Направо му туших компютъра. What the heck, виж какво е реално на да видиш. Я чекам, къде? Там къде се туших компютъра. Рам паметта, вентилаторчето, процесора. Разбих му дъната платка. Това е лапка. Добре. Виж баш презентацията. Уоу. Не може... Чашката. Къде? Тя е истинска. Погледай се за чашката. Няма нищо тук. Столовете не може да пимне. Аре, да се мене. Къде си? Не знам, някъде тръгнах. Включи при процесора. Да, там съм. Ще струши. Струших и друга. Отбихме. Не, О, аре. Сега последно са крим и до там. Аз съм едно ради. Аз съм синя чашка. Синя чашка? Да. Чакай. И аз съм синя чашка, аз подскачам. Аз съм на библиотеките. И аз ето. Някъде тук искам да се скрия, не мога. Аз се качирам. Такова долу мога ли? Да. Аз и тук се скрия. До секцията, виж. Лапаме. Шалдъп. Още човек къде се скрия. Аз се скрих вече. До презентацията там. О, фак. Маля, ще ме фанат. Убиха, маре, бе!
Уху! Гледай. О, гона телефон, гона телефон, гона телефон. Къде ти е? Ето го! Телефон, телефон, телефон. Айде бе, так че ще стана тук човек. Ето го. И как ми взе? Бро. Да, айде ще кажеш човек. Не, чакай, чакай, тук май бях някой. Да, ме видя. Ето. Къде? Това е така. Те си ни мокнаха просто. Бах ти бастуните. Той казва I'm jet. Айде вече. Няма никой така. Начни Х и пак води. Здрасти. Не това Х бе, другото. Здрасти. Българското Х. Хъто. Чакай се. Кът. Чакай сега такова, може ме някой. Не, никой няма. Аре бе, къде са всичките? Не знам. Ето го, гоня един! Къде? Не мога да намеря, изгубих го. Къде ще? Ето го. Гледай го е! Не знам, мама и падна в опасното на Ераско. Да, убих го. Как му обикара, че не мога кил на половин час? Мизерник. Уоу. И победихме. И да, хора, надявам се да харесал клипчето. И да, чао!